Хей, hey, здравейте хора, аз съм Лагаро, здравейте и добре дошли в Need for Speed Payback. Продължаваме наша поредица и вижте какво имаме тук. От доста време, доста хора иска да пробвам това AMG, този Mercedes G63. Този толкова емблематичен джип на Mercedes, също така толкова квадратен джип на Mercedes. V8 хора, това нещо просто нямам търпение да започна да го карам, ама чакай. Аз вече го карах, нямам търпение да го тунингова, ама чакай, аз вече го тунинговах. Имаме VIP мисия при The House, VIP мисия там, къде сме под прикритие, така че отиваме и мисля, че това е перфектната кола, с която просто ще изпълняваме VIP мисията, защото вижте какъв е целият такъв затъмнен мафиотски, просто ще е перфектната кола Кобаши. И сега, когато го караме този човек, ще можем да научим от него за колите, които колекционерът ще взима или нещо такова, така че просто ще бъде доста напечено. За готина геймърска периферия и компютри, може да посетите desktop.bg и да използвате промокод Лагаров за 3 до 6% отстъпка. Благодаря. Още никой не знае, че работим за The House, а между другото брокерът каза, че иска да се видим скоро, така че започва да става доста интересно. Холцман. Аз съм подкреплението. О, това нещо усъмни, каза, къде е моят шофьор, бе? Закараме бързо този адрес. Окей, трябва да сме за време и това нещо, хора, в момента съм го тунингувал на 1000 коня. Това нещо е 1000 коня и просто наистина е доста мощно. Сначалото беше много бален, между другото, което беше пълна гавра, е така, с колата, смисъл. Им преди това, дори си го купите, ново е така, винаги ще бъде супер мощно. Няма как, дигаш е така, сигурно 180. И просто беше малко смешно, тунингувал го 1000 коня, в момента вече е доста добро. Тунингова съм го, хем да можем да взимаме добре завоите, хем да е бърз. Първоначално беше много тръмав, едва ме завиваше, но успях да го направя готин. И между другото, тунингът, който в момента съм сложил, е минимален тунинг. В смисъл, просто съм го направил черен, матово черен с тази червена лента и като цяло това е. И червената табелка отдолу с 6-те хикса. Опа, не 3-те хикса, 6-те хикса. Добре, топич нещо май много бърза. Много си тиха, това е подобрение. Ами тогава да почнем да говорим. Път, кара много важен вип човек. Някой само да ми препречи пътя и ще хвърчи от него. Много по-яко е, когато минаваме някакви такива VIP тайни мисии, просто тези по-тегавите мисии с такава кола, защото просто ни кара да чувстваме като някакъв истински мафиот или не знам, по-горно поставен човек. Ето го и нитрото, гледайте какво прави това, само да не се забива в някой и с някой в насрещното, майко мила! Дайте да го правим, ако има нещо, мога да си го позволя. Тук сме. Първика, хора. Еха, G-класата си е G-класа. Друго е да влезем тук с G-класа. Добре, и да минем тази мисия с G-класа. За първи път я карам, между другото. Кажи им да пренесат пакета някъде. А пакета реално... Не са никакви наркотици. Пакета е кола, която колекционерът иска. Този тук е приятел на колекционера. А сега, нека да направим тази G-класа още по-бърза. Acceleration 11. О, да, ще я направим още по-бърза. 1011 коня, бейби! Този е някакъв японец, майче, или да не знам. Сега трябва да караме към следващата дестинация. Отиваме да... отиваме да видим къде е този склад сега. Там държат яките коли. Поздрави от VIP-то. О, чакай, той знае! Той се усъмнил! Усъмнил се и скоро прикритието ни просто ще бъде разбито. Чакай, аз го изпуснах. Не рискувай. Трябва да намерим преди да ни е разбито прикритието къде е колата. Това е заповед, направи го. Окей, бейби! Окей, бейби! Опа, разкарай се. Добре, джъмп 10 метра, това ще бъде лесна работа. Airtime му е висок, между другото искам да, когато го тунингуваме, трябва да ви покажа нещо. Направо умрях от срам и от смях, хора. В тунинга нещо много очевидно бях забравил. Кабаши ми каза, че мога да ги преместя тия коли от тука. Сигурно ли си? Проблем ли имаш?
Кажи ми за склада. О, не. О, не. Хванаха ме. Хванаха ме. Добре, пичове, трябва да избягаме от полицията. Отново имаме чекпоинти. Между другото, да, полицаите са тегави. Връщам си думите назад! Ей, така ти казвам, че коса да се махнеш от пътя. Разкарайте се, ей! Мале, някакви хикши ще си ме гонат или 7-4, не знам, видях някаква по-високичка кола. Май беше джипка, не съм сигурен. Обаче има доста зад мене. То, Кабаши как ме хвана, бе! Ей, тука май всички се размазахме обаче. Не, не са хикши щици. Ей, да. Ей. Аре, карай на зигзага е тука. Айде, айде да го видим как ще мине от тука то. Ха-ха. О, минаха, бе. Не! Добре, че има мантинела. Отново. Добре, че има мантинела, защото... О, то ще активира kill switch. Той иска да ми бутне двигателя. О, yes. Отървахме се от него за сега. Тук отпред има още някой, който иска да ни бутне двигателя. Имат устройство, което буквално бута двигателя на колата. Kill switch-а. И още май не сме отключили джамера. Трябва да бягам от него, трябва да седа по-далеч от него. Той за малко ще бутне двигателя. Аз ще успея да издрапам, обаче времето тече. Ха-ха, тия май не мога да кара толкова добре по тия завой тука. Нещо ги гледам се изпопребиха. Опа. Ей, така и баба може да се спама отпред. Ле-ле. Дай, направо от тук минаваме. Справа е така от тук. Уху! Бейби! Пичове, между другото искам да ви кажа нещо много важно. Днес на 10 излиза Cyberpunk. Просто съм мега ексайтнат, чакам цяла вечер и в момента играта се тегли. И искам да ви кажа, че утре на 11 декември ще има видео на Cyberpunk, така че искам да сте хайпнати и ви искам тук в канала. Cyberpunk 2077 2077 ще се размажем, просто ще бъде мега яко, е така. Няма да ви казвам за сега още тука. Не. Няма да ви казвам кой от трите пъти съм се избрал, макар ще ги играем и трите. Но да, това наистина е огромна игра и просто... утре ще бъде много яко, в смисъл видеото, което ще направя, така че ще се размажам с Cyberpunk. Просто ще да вметна това тук и да ви хайпна. И да ви се извиня, че не успях да го кача днеска, тъй като исках днеска да има видео, днеска излиза играта, но ще бъде утре. Но един ден утре, петък тъмън, ще се размажем. Йоу! Как отковахме на две гуми, видяхте ли? Дай! Добре, тук вече им избягахме. 200 метра. Ето тук ще се покриеме някъде. Jump 13. Охо, още коне добавяме. Малко нитрото ще намалиме, ама... Охо... NSX. Акура. О, Lamborghini Diablo. С тези уникални отварящи се фарове така нагоре. Последните такива фарове на Lamborghini е в тази кола в Диаблото. Прикритието е прецакано и не знаем сега Кабаши за кой по принцип работи като цяло. Добре, сега ще видим какво ще правим, каква ще бъде следващата ни стъпка, обаче моята следваща персонална стъпка ще е да разбия този билборд, само че трябва да намерим откъде. И мисля, че имам добра представа. Ето от тук, ей, отключихме бензиностанция, абе. Може ли така да се държим с G-класата, бе хора, дайте да го правим. Yeah. Това вече е нещо ново. Хора, никаква идея как ще пи този билборд. Или пък имам идея как се разбива този билборд. Я да видим. Уу.
Не, не е така. И дойде време да тунингуваме джипа, но искам да ви покажа нещо, което просто така не знам как съм го пропуснал. Питах ви къде са тия нейлони, къде са тия цветни пушеци от гумите и гледайте, били се е тук в началото. Никога не съм цъкнал това писам цеп в началото, защото си мисля, че това са някакви тъпи писма, които не искам да чета. А те са били тия части, The Vanity Items, ето ги и тях. Така че нека да сложим нитро цвета на... по-скоро няма да го слагам никакъв. Тези неща тук се купуват или с истински пари, или просто ги отключват от чипменти. И това са нещата, които съм отключил от чипменти. Вече имам доста добра представа между другото какви лепенки ще му сложат. Тези тук неща не са чак толкова важни. Ето Get More. Просто... Ай, имам един шипмент между другото. Нека да видим. Айде един син неон. А, не син неон, ами исках да кажа синьо нитро. Така, и от тук ги взимам. Ако искаме още, ако искаме да си изберем, трябва да си купим с, да си купим с кинти. Тоест май тогава не може. Май винаги са като от кейсове. Добре, ами нека да го тунингуваме и нека да сменим отпред. Просто решетките можем да ги направим така матови, можем да ги направим и така, но да ви кажа, мисля да ги направя ей така, с тези трите реснички. Капак. Ето това тук. Отдолу преден бъмпер, имаме това, имаме и това. Нека да сложим. Нека да сложим по-масивно. Искам да го направя масивен, сега ще го направя огромен между другото. Има white body китове. Ето ги и white body китовете. Отдолу нямаме side skirt, отзад имаме същия white body kit. И тук отзад можем да сменим логото на Mercedes, на AMG с това на Mansory. И честно казвам, мисля, че това е искали са да направят нещо като реплика на Brabus, защото нали знаете Brabus моделите, само че явно Brabus не са им разрешили, не са имали толкова пари да си купят просто лиценз за Brabus и си направили нещо тяхно и са насложили това Mansory, което няма да го слагам, защото е някаква измишлотина. А ако не, съжалявам, че съм сгрешил, но мисля, че е измишлотина. Тук отгоре ще сложим този малък, спойлер, защото този спойлер е прекалено голям, къде сте виждали G-кола с такъв спойлер, човек, смисъл. Той е окей, той е перфектен. Заден бъмпер, отново този, този ще сложим. Стоповете, ще ги направим и такива. LED светлинки. И вижте къде е моя спуха, ще знаех, че аз спуха на тая кола е тука. И между другото има много интересен, ето това е този. Ето ги и другите, но просто не мога да се мерят с ей това нещо. Много е цветно и голямо и грамадно и просто е яко. О, няма, има просто лепенки, които няма да сложим. Фаровете. Сега стана баш черен. Сега стана много як. Обаче го направим бял. Хора, тая кола не се прави цветна. Тая кола се прави или бяла, или черна. Не можете да я направите по друг начин. Разбира се, че можете, смисъл. Можете да направите каквото си поискате, хора. Като се ме вижда навънка, винаги или бяла, или черна. Обаче пък аз за това ще разбия този стереотип и ще я направя ей такава. Ей така ще я направя. Леко хромирана с тези сини ленти. Ей, и отпред се промени на това Mansory. С едно Brabus. Ето, абе, то белия май по-яко това моето, което сложих, бе, пичове. А вижте, има го и полицейски. Разбира се, видяно само в Русия. Ама в Русия да ви кажа, полицаите не карат такива. Там главно мафиотите карат такива. Ако в Русия видите такъв джип, не го изпреварвайте, не го засичате, моля ви. Ще бъдете посрещнати, ще ви махнат с един автомат Калашников 47. Нали сте гледали тия видеа на улите руснаци? Ужас, червен не ми харесва. От Jurassic Park. Е, така е много як! Така е мега счупен и готин! Е така много ме кефи. Но хора, този джип съм го виждал и на real life. Между другото някакъв е такъв цвят. Е такъв цвят матово съм го виждал на Витушка този джип. Е такъв цвят съм го виждал. Не ме хейтете! Окей, добре, виждам ви, вие вас, които ме хейтите и искате този белия. Айде, ще сложа белия. Ама след малко ще сложа този от Jurassic Park. Стана като коледна хастол неон. Обаче, мисля да го остава. Какви други неони имаме, е така като се замисля. Тук има много по-яки неони от Heat, между другото. Моята G-класа е моите цветове. Мисля, ще стана просто уникален с този неон отдолу. А гледайте, като започнем да се въртим в момента, какво ще стане. Обаче с тия китове мега яка е така. Абе, 306 май ще вдигнем тук. Ще вдигнем на този радар да го гръмнем 306, ама... ще ми трябва много, много дълга засилка. Леди, това много дига, бе. Не мога да го гледам този джип така да скача и така да се треска на земята. Този джип казвам просто да го карам. Нищо му няма, разбира се, но да. Party time е следващата мисия. Нека отиваме към нея и да видим за какво става въпрос там. Ама много набързо ще мина през този тунинг, ако мога да го направя още по-тегав. Между това ще ни бъде мейн колата за бягство. Тук дори да ни смени колата, да знаете, че в другите епизоди, когато имаме мисии с полицаите, ще използвам този джип и защото просто е мега як. Обе, това ще го сложа. 159 коня вече имаме, хора. Та ви усмичка. Така, тук няма нищо друго интересно, което можем да сложим. Така че, нека да минем Party Time мисията. Уху!
Този Кенев просто го разбихме. Надяваме се, че е нямало никой в този Кенев. О, и взехме един шипмент между другото. О, синьо, нито искам червено. Окей, така, ето я и мисията. Тук сме се събрали с колите. Няма да влезете в голямото разстояние, до никъде няма да стигнете, напуснете докато си можете. Наваро, разкарай се. Преди си мислиш, че Наваро е мъж, ама... Това е Меро е мъж. Шегувам се. You understand? No matter the cost. Mafia. See you on the starting line. Ще видим на стартовата линия. Окей, тук просто се видяхме с нея, е така. И като цяло това беше мисиката. Добре, механикът ни вика между другото отново на това летището в пустинята, има някаква мисика при него, така че Double or Nothing, ей, отново ни вика нас, което е най-якото, ще караме G-класата, yes! Направо тук минаваме, няма какво да ни спре, гледайте го това. Само ще го окаляме малко, ама нищо, рисковете на професията. Не успях да разбия оня билборд, ама е тоя билборд, това ще го разбия втори път. Йеее! Лох. Хо-хо-хо! Ето ви е летището. Тук може да си поиграем с колите, много яко това място. Just as identified two of the collector's cars likely to have kill switch tech. Две от колите на колекционера имат kill switch технология. First one is a Mercedes G63. Още един! He's moved it to a house casino downtown for fortune value. Oh my god, ба синхронизацията. Getting it down is not gonna be easy. And the second target? The collector's flying the second one out to Japan tomorrow. It'll be on display near the Rift VIP terminal. He's gonna have that place sewn up. So, which one do we grab? We wanna piss off the collector, right? Кой ще вземе, коя кола ще вземем, да ги изнервим, да вземем и двете. Yes, това и аз мисля така. Добре, ами хора, нека да им гефим и двете коли. Уоу, кой кара в момента, не съм аз, кой натисна литрото? Отиваме в даунтаун, отиваме първо да вземем G-класата. Хоп. Тайлер, if you have my baby, I swear. Your baby? I've seen you T-bone Rex for fun with that thing. That's different. Grant, we're good to go with the car security, right? Yes. I reverse engineered the Koenigsegg ECU code into an unlocked broadcaster that'll work for any car with a compatible modification and uploaded it to your mobile phones. English, please. There's an app for that. Ей, има заря, видяхте ли? Еха! Уууу! Скочихме от пакера. Леле, пасяката сцена. Уху! Оу, това ще го гепме като GTI стайл. Айде, CJ! Франклин! Окей, от едната G-класа на другата. Леле! Позлатен, хора, позлатен е тоя. Леле, басялкото. Уху, не искам да го ударя от началото. Много, много ги тръскам, сори. И вижте този колко е по-бавен между другото от нашия. Something just started beeping under my car, kind of fishy. Collector must have a track.
Нещо започна да би битка. Този джип има проследяващо устройство. Просто го докарай до мене, аз ще разкарам това устройство. Ама това не е ли така, няма ли да доведа и хората, които ни следят до тебе? Леле, ба всяката писта. Идвам. Тук сме. Morgan's crew has taken the bait. Good. End it. Какво? Крюто на Морган захапа на стръвта. Довърши ги. Какво? Това да не е бомба, бе, хора. Ууу, леко, бе. Хора, тази игра много бързо се превърна в GTI. Ей, красавице, толкова иска да те карам и тебе. Леле, това нещо вече ще бъде яко. Абе, хора, кое е това ламо, бе, това? Това хуракана ли е? Хуракан, буркан. Това е хуракана, майче. Леле, колко е яко. Много хора искат да карам спортни коли в тази игра. Аз още не съм го правил, обаче. Май трябва още в другия епизод. Леле, това е съвсем различно усещане с тия коли. Так ще го прасна тоя. Не го свалих обаче. А, не. О, не. Леле. Отиваме при строежа. Дома това нещо да може да скочи, защото... Уу! То как ме бутна, добре, че скока не беше голям. Офроуд с ламборгини. Това е инсейн, ненормално е. О, не, райно. Като ги видя тези, получавам паника така, като се спомня в Need for Speed Heat как ме трескаха. А там като имате демидж, е много тежко. Тук можем да я блъскаме колкото искаме. Много барикади, много нещо, бе. Леле, жал ми е да го гледам фава Моргини така. Добре, че е кацина да го оправи. Това мак ли беше? Мак майче подкара мака. Да мак атак. Нали знаете? Уоу, тези камиони мак. Сега ще караме камиона. Уоу, не знае хора, че в тази игра има камион. О, откъде да завия? Но проблем, няма смисъл да забиваме, просто ги размазваме тия барикади. Дрифт с камион! Уху! Не, няма да стане дрифт с камион, няма да стане дрифт с камион! Ама да ни хванат с камион, май ще стане. What the hell? Не, моля те. То камион има ли нитро? Раф, кажи ми, че си инсталирал нитро на камиона. Раф е сложил нитро на камиона! 3, 2, 1! Еба си кефа, човек! Леле! Оу! Разкарайте се! Три! Бам! Бам! Вали как ги трескаме! Леле! Не мога да повярвам. Оу! Ей, измъкнахте се двамцата, ей! Късметли сте днеска? Ей, отзад имаме... Има графити на... контейнера. Yes. Взимаме си нашата G-класка. Това е най-яката мисия. Уо! Добре, трябва да тейкдаунем колкото се може повече полицаи. Или те нас да ни тейкдаунат. Не. Yes. We're good. Огромна барикада. Леле, добре бе. Искам камиона да карам. Yes. Нитро.
О, кил свич. Има двама с кил свич. Трима с кил свич. Маля, ако бутна двигателя на камиона, хора. О, той активира кил свича. Обаче аз го деактивирах. О, не. Май спряха двигателя. О, оправихме се. А, не. Да. А, не, махнали сме. А, Раф е махнал бомбите отзад. Имало е бомби в колите. Леле, хора, стики бомби. Това е като GTI. Double or nothing. Mission success. Това беше мега готин епизод. Между другото, ако и ви мислите така, може да оставите един палец нагоре. Но нека да видим първо, кои са колите, кои сме отключили. Aston Martin DB11, Nissan GTR Premium и този корвет. Мистър Крос. Къде ви е корвета? Ако мога да попитам. Оу, леле, като видя Porsche винаги просто... Хух! My heart skips a few beats. Ей, Камарото. Че... Какво случи сега? Следващата сутрин? Това си е моето Камаро, където го тунинговахме. So, Raf, да. How are those kill switches looking? The G-Wagon has a kill switch, all right. The Lambo has something else. A self-driving system. I'm talking artificial intelligence, or the next closest thing. The parts share design elements with the Koenigsegg tech as well. Haven't seen anything like it outside the old defense lab. What about the kill switch? You do anything with it? That's the good news. I should be able to build a countermeasure. Сега, когато този има kill switch технологията, ще може да построи устройство, което да премахва kill switch, когато се опитва да ни го слагат. Raph's kidding about the robot cars, right? I don't think he is. Damn. Maybe it's time to revoke your no cheating policy, Ty. Nuh-uh, don't care what they throw us. That's not how this crew plays it. Tyler, your odds have improved dramatically. Good thing I locked in my bed a while ago. Only 3 weeks left for the run, but there's gonna be something wrong. Maybe. Look, I'm kind of busy. No, you're not. See you soon. Имаме друга мисия, която трябва да минем, но аз ще трябва да приключвам този епизод. Толкова много се надявам да ви е бил интересен, и беше адски приятно да играя тази игра, особено в момента тези мисии, и мисля, че си пролича. Така че, пичове, ще се видим утре, когато ще взекаме Cyberpunk, и наистина това ще бъде много яка игра, така че искам и просто хайпнати, искам да се подготвите, защото ще бъде нещо просто много яко. Peace out, хора, ще се видим много скоро.